Няма какво да губиме, емоционално сме спокойни, излизаме да играем в футбол и да се получи един хубав матч. Смятате ли, че те сега има своите аргументи или най-големият аргумент е подценяването от страна на Порто? И в двата случая съм съгласен с вас. Мисля, че действително ще знаете, че те са на първо място. Но, пак казвам, ние ще излезем да играем, да покажем красив футбол. Момчетата са разтоварени психологически, всичко е нормално, има настроение, така че това не е последния матч. Мисля, че се получи добра игра. Подготвихте ли подаръци за Коледа за момчета? Подготвихме подаръци, но не знам къде е дядо Коледа, може би ще дойде другата седмица. Така че всичко ще бъде наред в отбора. И това е. Чакаме почивката. Вече жребия за купата го знаете какъв е. Така че готвиме се. Чакате ли селекция? Селекцията към спортно-техническото ръководство, не мога да кажа. Благодаря. Запорирани ли всъщност са правата за трансфери на Мартинес 9? Както се твърди, има такива публикации. Има нещо такова, но не е точно така, както го казват. Значи няма никакъв проблем относно продажбата на Шеридан и на Маркиньос. Чакаме подходящи оферти. Ако се появят, всичко е на дневен план, може да го свършиме. Няма да спираме нито един футболист, който има за него приемлива оферта, така че няма никаква драма, всичко е наред в ЦСКА. А с Райсан Боли какво става? Каква е ситуацията, ще останете в ЦСКА? Райсан Боли е сложна ситуацията, много бихме желали да остане в ЦСКА. Нали, водят се преговори с собственика на Славия, но съобразяваме се с желанието на Райсан Боли. Ако се получат нещата... Моля? Което очевидно е да играе в чужбина. В перспектива всичко не мога да кажа нищо. Каквото да кажа няма да бъде вярно. Добре, как ще ми обясните, ако са запорирани трансферите на футболистите, които колегата каза, как ще ги продадете вие? Имаме схема да ги продадем. Дължиме едни пари, които ще погасиме. Запора пада автоматически и ги продаваме. Няма никакъв проблем с това. Благодаря.